Здравейте, доктор Молов. Здравей, Силвия. Това е нашата втора среща от поредицата интервюта в Инвела. Центърът носи уюта на бутиково място за естетика. Наистина е така. Надявам се и следващите ни срещи в Адела Клиник в София и в Инвела в Смолян да ви навяват на същите чувства. Да поговорим за Инвела Клиник. Как се справяте там? Инвела Клиник работи на пълни обороти. Екипа е много добре стикован. За миналата година са оперирани над 400 пациенти, 350 от които са с обща анестезия. Тази година горе-долу броя същия. Кои са най-често изпълняваните операции в клиниките? Най-честа операцията е за премоделиране на бюста, оголемяване на бюста с импланти, намаляване и повдигане на бюста, гинекомастия при мъжете. На второ място е ринопластиката. Следват контуриращите операции на лице и тяло и с един постоянен процент са операциите от интимната хирургия. Какво е новото в практиката на Инвела Клиник по отношение на естетичната хирургия на бюста? Новото по отношение на естетиката и естетичната хирургия на гърдата е въвеждането на елементите на напълно контролираната breast augmentation, една модерна тактика, която набира все повече привърженици в цял свят. Нашия опит мисля, че е на световно ниво. Още на първата операция ние оценяваме проблемните зони на ложето, които са в момента проблемни или потенциално проблеми, и ги адресираме, добавяйки допълнителни тъкани в самата първа още операция. Това ни дава възможност ние да създадем една контролирана по цялата си повърхност ложе за импланта, който ще въведем. Опитът ни е на базата... Това не е нова тактика, използването на алопластичен материал, мрежа или платно, както и да го наречеме. Не е нова тактика по принцип, но тя е приемлива при вторичните операции на бюста. Когато се установи, че има проблеми на ложето, имплант се е изместил или променил първоначалното си поставяне. Но ако ние оценим елементите още на първия преглед и адресираме профилактични хирургични мерки, усилвайки сухожилието на мускула още на първата операция, ние ще спестим втора операция на пациента. По отношение на намаляването на бюста, въведохме така наречените хибридни операции. Или за хората да преведем това понятие, изоставят се елементите, които идват в тая хирургия от общата онкологична хирургия, т.е. повече изрязване. И се акцентуира върху елементите, които са си свойствени на пластичната хирургия, повече премоделиране. Това дава възможност в 85% от случаите да се намали необходимостта от използването на имплант при тия операции. В останалите 15%? Според препоръките на Американската асоциация пластична хирургия, грапавите импланти се изоставят, докато не се съберат достатъчно данни, специално при този тип операции, където контакта между жлезата и импланта е по-голям, че те са безопасни. Аз смятам, че въпросът с ILCL ще се реши в позитивна насока, защото не са чак толкова много случаите. В България не е описан такъв случай. Но докато не станат ясни резултатите от клиничните проучвания на сериозни центрове, най-добре е нашата оперативна тактика да бъде внимателно насочена и преценявана всеки един конкретен случай. Споменахте импланти Ментор, други марки? Аз работя от години и следя импланти Ментор от 1994 година. И мога с часове да говоря за техните качества и за развитието им във времето. Само ще спомена факта, че 13-годишният мораториум върху силиконовите импланти в Щатите приключва с разрешение за употреба именно на имплантите Ментор. Аз нямам нито една пациентка с PIMP импланти, Макхан през годините, защото отдавна следя Ментор и знам основните характеристики. И последните поколения импланти Ментор ми дават основание да считам и днес, че това е технологично най-добрият продукт в момента на пазара. За ринопластиките? Ринопластиката се промени концептуално в последните години. Първоначалната вълна от затворена към отворена агресивна ринопластика в момента преминава в една балансирана операция в отворен и затворен вариант.
Нещата, които дадаха стабилност на тази нова оперативна тактика, това е технологичният напредък на пиезохирургията и въвеждането на ултразвука, който замени тактиката на счупване и преместване на костите с тактиката на резекционно моделиране на костта. Това създаде ново технологично направление в естетичната хирургия на външния нос, така както ендоскопската хирургия създаде ново направление в цялата коремна хирургия. Другия голям технологичен напредък се отбеляза с публикуването на 30-годишния труд на Дин Туриуми, пластичен хирург на пластичните хирурзи в Щатите, който разгледа подробно въпроса за новата форма на моделиране на допълващите хрущяли, които се използват при ринопластиката. Въведаха се и новите естетични критерии за една успешна ринопластика и те са далеч от така наречения Дисни нос, който до някъде вече е демоде. Каква е организацията по отношение на проследяването на пациентите след операция в Инвела клиника? Първата линия на контакт на пациентите е с превързочните сестри, които са част от тях са и операционните сестри в двете клиники. Това са най-опитните сестри в практиката. Втората линия на контакт е през асистентката ми, която организира срещите и оперативния график. И третата линия на контакт съм аз, който винаги ще отреагирам, без значение ден, нощ, празник или отпуск, ако проблема е клинически значим. За цялата аудитория трябва да е напълно ясно, че хирурга сам по себе си не може да работи в една практика. Той работи със своя екип. След известен период на обучаване и вработване в практиката, екипа, особено сестринския състав, които сега са медицински специалисти, трябва да бъдат оставени свободно да вземат включително и част от решенията за следоперативния период, защото те са подготвени за това. Факт е, че лекарската общност е дава възможност на сестрите да разкрият свои самостоятелни практики за превръзки, за манипулации. Аз просто прилагам този принцип и в моята практика. След известно натрупване на значим опит под мое ръководство, момичетата имат пълна свобода и аз имам пълно доверие. Те знаят в кой елемент аз да бъда ангажиран в проследяването на пациента. В този смисъл пациентите трябва да са абсолютно спокойни, че те са оставени в ръцете на добре подготвени лекари и сестри. Относно пластични хирурзи, смятате ли да привлечете и други такива в практиката си? Въпреки че графикът ми е много натоварен, аз считам, че не е редно хирург, консултирал пациент, да предостави този пациент на друг лекар за операция. В крайна сметка пациента идва при доверието на конкретния лекар, с доверието си при конкретния лекар. Уморен, болен, изнервен, спокоен, хирурга трябва да намери ония баланс, по време на операционната всички тия емоции да спрат на вратата на операцията и той да е в състояние сам да завърши успешно оперативната интервенция. Такава е съдбата на хирурга. Моят учител в гръдната хирургия при пенсионирането си отбеляза 30 000 оперирани пациенти за 45 годишен период. За лекаря, за хирурга няма умора. Какво е отношението ви към младите лекари? Много позитивно е с едно но. Младите лекари са прекалено толерирани в страха си да не бъдат загубени за практиката. В този смисъл те трябва да извървят своя професионален път, а в нашата специалност той задължително трябва да премине и то в достатъчно време на подготовка в трите стълба на нашата специалност. Първият, това е лечението на изгаренията, където пластичната операция директно спасява живота на пациента. Вторият стълб е реконструктивната хирургия, където с техниките на свободна и несвободна пластика, изключително умни, интелигентни модели на операция, се разрешават проблеми, които нито една друга хирургична специалност не може да разреши. Това са лечение на тумори, на травми, особено и ред други неразрешими от другите специалности проблеми. В това отношение и Здравната каса подкрепя тези усилия на нашата специалност, да има достъп до тях за всички пациенти. Естетичната хирургия е завършващия етап
в хирургичната практика. Обикновено тя върви с оформянето на една частна практика по естетична и пластична хирургия. Младите лекари по-малко трябва да гледат ценоразписа на клиниките на пластичните хирурзи, повече време да прекарват в лабораториите и в библиотеките и да работят върху изнасянето на статии на международни конгреси, което е слабост на цялата медицинска българска общност. Много малко доклади има на световните конгреси от наша страна. Това до някъде е въпрос и на наша еманципация и самочувствие, каквото ние като практики притежаваме. За младите лекари аз ще спомена определението за специалността и на Никола Нетков, че пластичната хирургия е специалност в специалността на оформени вече хирурзи. Благодаря ви, доктор Молов, за този разговор. Надявам се да продължим тази серия от интервюта с нова порция новини от Инвела.